Блин, блин. Ну, проговориш сега, кажи някакви други неща. Къде беше днеска? Просто говори, за да може да го пусна по-зна на бързи обороти. Защото ако мълчиш, няма какво да пусна на бързи обороти. Гласа е смешното. Ти като мълчиш и няма какво да пуснем. Разбираш ли? Да. Къде ми отговори за какво говори? Да. Вчера бях на Флори, днес къде бях? На Буби Гаги. Заедно с Флори къде ходихме? На Панина. Там какво видяхме? Кучета. Освен кучетата видяхме ли други неща? Колела. Други неща? Плечки. Други неща? Дървета имаш ли? Да. Кол имаш ли? Да. Лимон имаш ли? Не. Що? Няма лимон. Планината няма ли лимони? Не. Защо? Няма просто. Колата ли бяха? Или с влака? С влака. Така ли? Да, позвиха. Тук не е колата. Там ли не е колата? Паркирана? Е тук. Беше ли с нас? Да. Диди беше ли с нас? Да. Диди, какво ти купи? Мотор. Този мотор? Да. Той каква марка? Хондо. Като кое? Като... Дубета. Наша Хонда. Така ли? Кой е по-бърз според тебе? Този мотор или наша Хонда? Мотор. Защо? Послушаем семью, не ешьте, да.